Уважаеми зрители, здравейте от стадион Георги Аспарухов. Моето име е Петър Хираков и заедно ще проследим матча от 10-я кръг на група между Левски и Локомотив Пловдив. Сините в миналия кръг записаха своето първо поражение през този сезон. В вечното дерби с 0-1. Предишното поражение на тима бе именно срещу Локомотив Пловдив 2-3 на 6 май, като тогава сините пропиляха 2 гола аванс. Това всъщност беше единственият случай, в който тима пропиля печеливша позиция през миналия сезон. Локомотив Пловдив в миналия кръг записа своята първа победа под ръководството на новия си треньор Стефан Генов. 1-0 над Славия. Стефан Генов, между другото, вече бе веднъж през този сезон тук в София срещу Левски. Водени от него Черно море загуби с 0-4 тук и бе тотално надигран. Ето ги всъщност и съставите на двата отбора. За Левски на вратата е Пламен Илиев с втори номер Дъсни Милдър, трети Ромейн Елиса, четвърти е Станислав Ангелов, девети Жоао Сила, 16-ти Кристовал Рамос, 19-ти Базил Де Карвалио, 22-ти Лиян Йорданов, 25-ти Даниел Димов, 28 номер Нуно Пинто и номер 45-ти Владимир Гаджев. Има промени в отбора на Илиян Илиев, няма как да няма след не особено добрата продукция. Миналата седмица Жоао Сила получава титулярното място, Марсиньо остава на резервната скамейка. Освен всичко останало, Даниел Димов ще играе. Големия въпрос е дали обаче ще бъде централен защитник, което изглежда доста вероятно на този етап, за да може Станислав Ангел да си партнира с Владимир Гаджев в средата на терена. Всъщност не случайно има и нов номер Даниел Димов, 25-ти. До сега той беше със 7-ми. За Локо Пловдив на вратата Йордан Господинов, който дотира в миналия кръг. Трети номер Валери Георгиев, който замени обявения първоначално стартовия състав Костадин Марков. С шести номер Кирил Котов, 55-ти Мартин Кавдански, 77-ти е Диего, 16-ти Христо Златински, 26-ти Николай Диогеров, 89-ти Станислав Маланов, 23-ти Даниел Георгиев, 9-ти Атанас Курдов и с номер 4-ти Рангел Абушев, който в миналия кръг кара и победния гол срещу Славия. Съдя на двубоя Георги Игнатов, негови помощници Пламен Георгиев и Павлин Михайлов. Четвърти съдя Стефан Апостолов. Делегат на Българския футболен съюз Юрий Стоименов. Съдийски наблюдател Георги Кьорев. Ето го и първия съдийски сигнал на Георги Игнатов. И първи опит опита да пратаме в половината на сините. Той обаче не бе особено успешен. Това, което виждам наистина, Даниел Димов ще играе като централен защитник и като партньор на Ромейн Ели. Първо нарушение в матча, дело на Станислав Ангелов. Той фаулира Николай Дюгеров. Железничарите са отбора с най-много равенство от началото на сезона. 5-9 кръга. Но те започнаха 4 мита и след това само едно в последните 5 мача. Те равенства с резултат 1-1, освен това с ЦСКА, което бе при 0-0 Господинов. В миналия кръг между другото Йордан Господинов записа матч в това група с 6-ти различен клуб и той лови или изчисти още 9 центрирания според статистиката на сайта WinRBG. Най-високо постижение за състезател на неговия пост през сезона е това. Така че, ако и сините са разновали добре, ще знаем, че може би с центрина няма да се получи. Въпреки, че и Жоао Силва и Базил Де Карвалио играят много добре с глава. Освен включването на Даниел Димов и Жоао Силва, друга промяна в титулярен състав на сините е това, че Нуно Пинто отново започва отляво на отбраната. Така както бе в двобоя срещу Литекс, тогава обаче неговата травма се обади и той бе сменен на почивката от Орлин Старокин. В крайна сметка е записан асистенция за победния гол на Левски. Още един свободен удар в полза на сините. И предупреждение за Дюгеров. Илиян Йорданов ще го изпълни. Той започна на сезона с Локомотив Пловдив, но след това бе освободен от железничарите. Разписа се още в своя дебют за Левски. Центрирането не е чистено! Добра бе тази възможност да бъде открит резултата. В крайна сметка удар на Ромейн Ели, но над гредата.
първо опасно положение, още в третата минута. Ели изпреварен от Абушев. Отново Абушев играе с топката, не успя обаче да намери Курдов. И отново съдийски сигнал и отново пряк свободен удар за отбора на Левски. Този път топката ще бъде в полза на железничарите. След като Кирил Котев бе потърпеш от непозволена игра. Златински. Но Христо Златински вкара победния гол за Локомотив при последния матч между двата отбора, този, който завърши 3-2 в Пловдив. Ангелов за Жоао Силва. Базилде Карвалио е свободен напред. Жоао Силва пада и все пак е бил фаулиран. Впечатление, че до този момент много често двата отбора завършват нарушения. Господинов даде указания, стена ще има. Трима човека вече в нея, тук и сигнала на арбитър за изпълнение. Силен удар! Греда! Има и съдийски сигнал, нарушение в атака. Жоао Силва ще се да щупи гредата в 5 минути с този страховит содър от пряк свободен удар. Йордан Господинов закъсня със своята намеса. Стената също не свърши кой знае колко добре работата си, но късмет тази ситуация за футболиста на Локомотив Пловдив. Господинов. Диего. Бразилецът започна като нападател в Литекс, но в Локомотив, откакто бе привлечен и използван като ляв защитник, още едно нарушение този път на Кристовао Рамос, именно срещу Диего. Сега през първенството 5 гостувания за Локомотив Пловдив, в тях 4 равенства и едно поражение, 0-1 във Враца. Само 4 инкасирани гола обаче от железничарите, всъщност по-малко са допуснали само до Горец, Левски, Ботев и Литекс, става въпрос за гостувания. Но пък трябва да кажем, че в миналия кръг при победата на Славия железничарите отправиха два точни удара по посока на вратата. Това беше най-слабото постижение на Локомотив през този сезон. Левски обаче направи точно също срещу ЦСКА, което също беше най-слабото. Но пък и това е показателно, че Локомотив се възползва по-добре от малкото шансове, които се откриха пред отбор. Мюдър изпълнява тъча назад за Димов. Йорданов. Пинто го дублира по фланга, получава топката, но Пинто центриране. Базилде Карвалио не съумя да играе с глава, сега го направи. Направо в ръцете на Йордан Господинов.
нарушение, извършено от Ангел, точно пред погледа на съдията. Даниел Георгиев бе фаулираният състезател. Златински. Базил де Карвалео. Чисто отне топката нападателят на Левски. Тръгва напред. Не също толкова чисто я загуби след двойната намеса на Даниел Георгиев и Георгеров. Няма нарушение от двете ситуации. Курдов извеждащо подаване и вдигнат флаг за засада на Бушев. Бушев, въпреки че може да играе като чист нападател, като че ли в този момент започва малко по изтеглен назад. Тоест нещо като 4-5-1 за Стефан Генов с Атанас Курдов на върха на атаката. Гаджев. Рамос остави топката за Милдер, той обаче не може да я достигне. Тя излиза в тъч полза на Локомотив Пловдив. Диего. Ели реши да не рискува и просто изкара топката в тъч. Ново Диего Златински. Твърде дълго се забави Златински, но пък успя да си спечели свободен удар, макар че не съм убеден, че имаше такъв при наместа на Милдер. Диего, още един опит за следващо подаване. Ели по-добре пласиран от Табушев. В който обаче последните две ситуации всъщност се озова на върха на атаката. Курдов е човека, който се дръпна по-назад. Маламов пробва удар в ръцете на Илиев. Без проблеми за вратаря на сините. Димов. Диагоналното му подаване е твърде силно за Йорданов. На 11-та минута от началото на двубоя, до този момент, въпреки че играе с двама чисти нападатели, отборът на Илян Илиев все още не сме видели нито едно взаимодействие между тях двамата. Базил де Карвалео се бори за топката, не съумя обаче да я спечели, а след това има нарушение срещу Абушев. Курдов. Точно се опита да върне топката назад, но след това негов съотборник успя да измъкне Курдов между трима, спряе. Курдов е извършил нарушение, неволно, тъй като просто закъсня с наместа си краката на Димов. Рамос за Милдер. Не точно диагонално подаване на защитника, но топката отново става владение на сините. Йорданов. Добре, беше блокиран той от Табушев и спрени да върне назад към Ели. Димов. Сблъсък между Базил де Карвалео и Кавдански. А иначе е желал сила да стигне от топката, но така и не се умя да комбинира с де Карвалео. Йордан Господинов просто подари топката на Левските, и като всичките негови съборници се бяха дръпнали доста назад, и това, че той прати топката толкова напред, просто беше лишено от смисъл. Милдер! Хубаво подаване за Рамос, той може да центрира. Ето го това подаване, доста силно изглежда. Доста силно поне за Жоао Силва, който бе на точката на дуспата, Илян Йорданов
не е футболист, който се слави с това, че играе кой знае колко силно с глава. Ели търси Базил де Карвалео, не успя обаче да го намери. Маламов е свободен вляво, неговите съотборници обаче или не го видяха, или просто не пожелаха да комбинират с него. Сега това се случи, Мюдър не успя да измъкне топката. Маламов между трима пада, няма кой да му даде нарушение. В тази ситуация такова и просто нямаше. Гаджев. Базил де Карвалео не си поведе особено добре топката и Локомотив много тръгва напред. Курдов е свободен в средата, получи. Абушев. Много нескопосен опит за центриране на младия футболист на Локомотив, иначе Даниел Георгиев се бе включил вляво. Ангелов. Много често бъркат тези диагонални подавания от началото на мача сините. Това е трето пресечено. Нито едно от тях не стигна до Пинто или Илян Йорданов. Димов. Ели. Този път диагоналното подаване беше по-добро. Ранос. Но меко владя топката. Ангелов. Мюдер. Леко на разбирателство тук между двамата, защото може би Мюдър въобще не очакваше, че топката ще бъде пратена към него и тръгна да влиза по-рано навътре, отколкото трябваше. Ако беше продължил по-камалото линията, щеше да се озвене много по-добра позиция, събрал скорост. И тази атака можеше да завърши по доста по-положителен начин за Левски. Рамос. Ангелов. Вляво тръгва Йорданов, подаването обаче е насочено към Базил де Карвалео. Не е точно, но Жал Силва ще успее да стигне до топката. Не иде я измъкне от Георгиев. Ели се справи с лекота с Курдов. Димов. Отново е ли за Нуно Пинто. Той опитва пас наказателно поле. Грешка на футболиста на Локомотив Пловдив. И засада на Базил де Карвалео. Това е едно от нещата, позиционирането и погледа върху играта, които определено би могъл да подобри Базил де Карвалео. Доказателство и факта, че в началото на сезона това беше 16-та негова засада. Няма друг футболист в А-група, който бе изпадал по-често в подобно положение. Шест от тях бяха само срещу Литекс, то за едно полувреме. Маламов завъртя се покрай Ангелов, който пък го спря стената на нарушение. Слав Ангелов има 4 жълти картона от началото на сезона, което означава, че при следващ такъв той ще пропусне матча с Пирин на Злок на турнира за Купата на България. Матч в сряда, отново тук на стадион Георги Аспарухов. В този сезон турнира за Купата на България има нов регламент. Значи по 2 матча се играят в тази фаза, така че Левски ще има и гостуване в Югозападна България. Абушев между двама, няма как да спечели топката, но и Ангелов сбърка след това. Дюгеров за Златински. Първи опит на Златински да се включи в атака. Доста пасивен изглежда той в тези първи 18 минути. Отново вдигна флаг за засада, този път обаче на футболист на Локомотив. Отново Абушев бе това. Ели. Yeah.
гадже фаулиран, след това нямаше нужда той да посяга по този начин, прозвуча вече съдийския сигнал. Димов. Диего. Спряна от Мюлдер. Динов отново много силно напред, а отново всички негови съотборници се бяха прибрали на централната линия. Още една топка, която просто бе подарена от вратаря на Локомотив, на футболиста на Левски. Жоао Силва. Дали ще се умее да се измъкне, направи го и опита центриране. То обаче бе блокирано от Диего. Рамос пада в наказателното поле. И тук сигурност нямаше дуспа. Сините владеят топката в огромен процент от времето до момента. Това обаче, което липсва, е остротата в атаките им. Част от това тя да бъде претърпявана с всички тези нарушения, които извършват играчите на Локомотив Пловдив. Както в ситуацията, при която Юрданов бе фаулиран от Георгиев, Валери Георгиев. Топка в наказателното поле. Ще рикошета го в удар. Коредно ще бъде изпълнен от Илян Юрданов. В наказателно при Локомотив Пловдив. Четири на футболисти Левски на границата и Румейния ли. Към първата града насочено центрирането. Базил де Карвалю. Няма кой просто да добута топката в празната мрежа. Дали ще има удар на Рамос? Не, защото той падна на тревата. Даниил Георгиев се държи за главата, но арбитърът е категоричен. Пряк свободен удар в полза на сините. И то на великолепна позиция за директен отстрел на вратата на Йордан Господинов. Отново Илиан Йорданов ще бъде човека, който ще пробва своя шанс. Предишното центриране бе много добро. А е в отсъствието на Йовов, струва ми се напълно логично от тази позиция да би именно Йорданов със своя силен ляв крак. Ето го и сигнала, ударът на Йорданов е блокиран. Абушев. Търси Курдов или по-бърз и по-добре пласиран. И контратаката на Локомотив стига до своя край. Ангел подхваща нова атака за Левски. Локомотив продължава да играе много прибрано в своята собствена половина, без да си дава кой знае колко много усилия в атака. Явно целта е да бъде запазено това нулево равенство, колкото се може по-дълго. Ели. Димов. Прави впечатление, че сините бавно, но сигурно пратиха много повече футболисти половината на съперника. Сега при изнасянето на топката само двамата централни защитници бяха в половината на Левски. Всички останали футболисти в по-предни позиции, но за да има успех това, че има толкова много сили в атака, трябва и повече движение в половината на Локомотив. Гаджев.
Рамос е в дясно, именно към него е насочено подаването. Твърде силно обаче за португалския полузащитник. Тъч за отбор на Локомотив. Милдер. Още едно слинчо хвърляне, този път обаче за сините. Базил де Карвале опитва да прехвърли към Жоао Силва. Серия от топки във въздуха. Крайна сметка, отличен шпагат на Гаджев, който спря много чисто е Бушев. Гаджев може да стреля, търси подаване. Не е успешно то. Маланов. Доста свободно пространство половината на сините. Маланов тръгва срещу Милдер. Справи се холандския бърнито. Диего. Справи се с Рамос. Минава и покрай Ангелов и е фаулиран от капитана на сините. Че за първи път от началото на двубоя има възможност двамата централни защитници Кирил Котов и Мартин Кавдански да отидат в наказателното поле на Левски. И трябва да кажем, че Левски е единствено добър, който не е допуснал гол с глава от началото на сезона, но пък Локомотив може да се похвали, че цели 4 бранители са вкарвали гол до момента през първенството. Вдигна това за засада на Котев. Де факто няма друг отбор в А група, за който да се разписвали толкова много бранители. Милдер опитва за нещо подаване. Малко не достигна на Йорданов да играе с топката. Жоао Силва. Отлична меса на Йордан Господинов, който обаче получи някаква контузия при този бусък с нападателя на Левски. И сега играта ще бъде спряна. Великолепна визия и поглед върху играта демонстрира Дъсле Милдер преди малко с това прекрасно подаване. Много остро. Емилиан Йорданов с малко повече късмет. Топката може да стигне или до Йорданов, или по-скоро до Жоао Силва. Но трябва да отчетем и добрата намеса на Йордан Господинов. Споменах ви 6 клуба в А-група, но всъщност Йордан Господинов има матчи за Левски. Макар, че той не бе в А-група, в квалификацията за Шампионска лига срещу отбора на Бран. Той бе взет по спешност и се справи отлично. Левски тогава отстрани Бран след 1-1 в Норвегия и 0-0 в София. Ангелов за Илиев. Димов. Хубав опит за преса от страна на железничарите. Трима веднага заобиколиха централния защитник на Левски. Димов обаче отигра много спокойно ситуацията. Милдер. И отново Димов. Ели. Неразбирателство между Йорданов и Нуно Пинто. Като че ли факта, че Абушев играе под десния фланг, е точно за да може да има още един състезател, който да задържа Нуно Пинто по-дълго в половината на сините, да му позволява много често да се включва в атака. И това върши работа до този момент. Наистина Левският такова повече през зоната на Милдер и Рамос. Серия от рикошети. Все пак Ангелов успя да намери Йорданов и той тръгва на... Опита бъде изведен на Жоао Силва. Не мина топката покрай Котов. Златински. Хубави тривилници. Определено. От страна на играчите на Локомотив. Само, че те не доведоха до нищо положително, тъй като там Нуно Пинто взел много по-добра позиция от Бушев. Димов ново.
Този път успя да намери Йорданов по левия фланг. Той тръгва да играе покрай Бушев и е фаулиран. Ето, че Левски ще има още една възможност статично положение. При предишното такова имаше директно стрел, сега обаче центриране в наказателното поле. Господинов излезе доста напред, но успя да изчисти топката. Нарушение срещу Ели, точно пред погледа на страничния арбитър. И още една възможност, топката да бъде центрирана в наказателното поле на Господинов. Предишното центриране бе балуно и не затрудни вратаря на Локомотив, сега обаче. Отново засилено присъствие на играчи на Левски в близост до вратата на Локомотив. Йорданов ще изпълнява. Подаване към задната града. Той има футболист в синьо. Имаше и удар, ако не се лъжа, на Даниел Димов, но не успя той да свали топката. Трябва обаче да отчетем високия процент на точни подавания на Илиан Йорданов в този момент. Три от общо четирите му центрирания стигнаха до негов съотборник. Ангелов, надскочен от Златински. Диего. Пада. Няма нищо естествено. Димов. За Гаджев. В този момент, между другото, Ангелов и Гаджев не са хората, които се нагърват в организацията на атаките на Левски. Това правят или централната щеница диагонални подавания, или Йорданов и Рамос, които тръгват сами да измислят нещо. Още едно нарушение. Дюгеров срещу Ангелов. Доста здрава битка между тях двамата в средата на терена. Декарвалю. Успя да се справи с Котев. А след това и сам да отнеме топката с трена Декарвалю. Не съм много убеден, че това е верното, бе верното решение, тъй като Жоао Силва бе в наказателното поле. Също както и Йорданов, смениха той и Рамос своята позиция по двата фланга. Сега Йорданов е отдясно, а Рамос е отляво. Рамос прекали тук с индивидуалните действия. Можеше да подаде преди да тръгне да преодолява последния защитник на Локомотив Пловдив. Половин час игра на стадион Георги Аспарухов. Все още няма гол между Левски и Локомотив Пловдив. Въпреки натиска на сините, по-дългото владение на топката, чистите положения пред вратата на Йордан Господинов липсват. Локомотив прибрал на своята половина, чака някакъв шанс на контратака, но такъв до момента няма. Ели, още едно диагонално подаване. Мюдер много добре овладя топката. Йорданов влиза навътре, което означава, че може и да стреля. Все още обаче не го прави. Подаване за Рамос. Малко по-дълго да е той, отколкото трябваше, но Рамос все пак настигна топката. Центриране и той изглежда доста силно високо. Мюдер връща топката в опасната зона.
там намеса на Златински, който избива в ъгъл в удар. Тази страна явно ще изпълнява Гаджев. Ето го и центирането. Базил де Карвалио става топката. Господинов избива добавка и резултата е открит. 33-та минута. Ромейн Али бележи първия гол за Левски. Ето че този натиск на сините най-накрая доведе до логичен и желан резултат, разбира се. Йордан Господинов успя да спаси първи удар в мелето, но при добавката вече нямаше какво да направи. И Левски повежда с 1-0. Разбира се, най-доброто лекарство за загуба е победа в следващия матч. Сините започват по подходящ начин. Така че наистина доста дълго време трябваше да намерят ключ към вратата на Локомотив Пловдив. Гол, който е много важен, защото трябва да кажем в матча на лидера Лудогорец също има гол и той е в полза на Черноморец. Там Тодор Паланко в 300-та минута изведе Бургазлии напред, което означава, че ако тези резултати се запазят до края, Левски и Лудогорец ще са с равни точки на върха на класирането. Друг Паланков, между другото, вкара гол за Черноморец и в предишния клуб, гостуването на Берое, тогава той се разписа още в 50-та секунда. Ели. Гаджев. Сега вече Локомотив Пловдив иска-не-иска ще трябва да промени начина си на игра, защото с подобни пасивни действия много трудно ще стигнат железничарите до гол. Мюдер и Рамо, свободни по десния фланг, топта обаче през средата в Гаджев, Лиан Йорданов, пинто е по фланга. Чисто отнет топката от Йорданов. Де Карвалио, блокирана от Котев. Георгиев, Даниел Георгиев. Не особено добро подаване напред, но все пак Локомотив владее. Златински търси Маламов по левия фланг. Той се позагуби доста сериозно в последните 15 минути. Сега обаче Маламов за Курдов. Ели с добра намеса срещу юношата на сините. Диего. Рамос, но стената на нарушение спира тази атака на Локомотив и това още е една добра позиция за черно-белите. Бушев е зад топката и по начина по който се гласи, изглежда така, сякаш има директен обстрел, а не центриране. Засилва се Бушев, точно така, удар по посока на вратата в аут. Но пък и трябва да кажем, че Пламен Илиев очакваше подобни действия на Бушев и струва ми се бе покрил ъгъла си, дори да бе точен този удар. Той ще бъде спасен от вратаря на Левски. Но ако не друго, това е първи удар по посока на вратата на сините с това изпълнение на Маламов някъде в 10-та минута, т.е. близо половин час Локомотив просто не се осмеляваше да опита каквото иде към Пламен Илиев. Което говори, разбира се, достатъчно добре за превъзходството, което имаше Левски в този игрови период. Димов.
Рамос. Добре блокиран от Диего. Принуждавам Диего Рамос да се върне много назад, само че в крайна сметка извършва нарушение защитата на Локомотив. Жуао Силва. Този път Кавдански подлага крак. Още един корнер в полза на Евски. Именно след тъгов удар дойде и единствения гол в този момент. Гаджев. Отново удар по посока на вратата. Това не точен и отново Даниел Димов. Неговото присъствие в наказателно поле на Локомотив определено създава доста сериозни затруднения на защитниците на Пловдивския отбор. А това е и жълт картон за някаква реплика. Доста странно решение на Георги Игнатов. Не се видя да има нещо, кой знае какво, което да се случи на терена. И за това сега са и тези протести, разбира се, от страна на играчите на Локомотив, ако не са жълтия картонен за Кавдански. Малко обаче ще ви кажа и официално дали това наистина е така. Точно така и диктора на стадиона обяви, че жълти картон на Кавдански. Диего мина покрай Рамос. Срещу него обаче сега е Мюдер. Шпагат на защитника. Свободен удар в полза на Локомотива. Диего като че ли получи сериозна травма, тъй като се превива по доста неестествен начин на терена. Доста дълго време трябваше на гостите да се разберат кой ще изпълни свободния удар. Диего няма да получи позволение да се върне веднага на терена. Така че Маламов отиде зад топката. Центриране на Маламов дълбоко в наказателното поле е твърде силно за всички играчи в него. Аут! Мюдер. Засада е вдигната на Рамоса. Освен това подаването не бе точно. Нямаше как да бъде настигната. Димов справи се с Курдов. Кавдански не особено разчетено изчистване, но Котев поправи грешката му. Комичен момент, съдята попречи на Златински. И Левски атакува Рамос. Много добре владя топката, подаване към наказателно поле. Йорданов няма да играе с топката. Гаджев опитва да мине между двама, може да комбинира с Нуно Пинто. Но не го направи и заради това тази атака бе прекратена, но след това и Валери Георгиев много силно и твърден е точно напред. Котев. Неговото изчистване се получи почти като подаване за Курдов, или обаче излезе. Мюдер. Питам нещо сложно като изпълнение, да споведе топката с завъртане и веднага да тръгне напред, възползвайки се от високата скорост, която притежава. Не успя обаче.
Диего междувременно се върна в игра. Няма, нещо кой знае колко сериозно в него. Авантаж тази ситуация, след като Жоао Силва фаулира Златински. Маланов. И той е фаулиран. Господинов. Дълго подаване напред. Твърде силно е то. Пламен Илиев обаче сбърка. Това е шанс да бъде изравнен резултата. Огромен късмет за Левски в тази ситуация, защото и Маланов се подхлъзна в наказателното поле. Точно тогава, когато изглеждаше, няма какво да му попречи. Той загуби равновесие. Може би факта, че Локомотив не се дава кой знае какви затруднения на Пламен Илиев, но му кара да загуби концентрация. Факта обаче, че това всъщност бе положението, при което Локомотив бе най-близо до гол. И ако Маланов не се беше подхлъзнал, нямаше наистина как да пропусне. Кавдански. Маланов. Курдов иска топката, Маланов обаче връща назад към Георгиев. Недосва се нещо Стефан Генов от това, че неговият отбор може би не атакува. Той обаче може да вземе мерки на почивката, това да се промени. Бушев извърши нарушение срещу Нуно Пинто. Големият проблем за Локомотив процедура по време е, че полузащитниците на гостите много пасивно изчакват атаката на Левски своята половина, вместо да опитат да ги пресират около централната линия. Съответно да отнемат по-бързо топката и да опитат да задържат по-дълго във владение на Локомотив. Това просто не се случва. Ангелов и Рамос срещу Златински. Нарушение срещу Златински. Ангелов между другото вече натрупа 5 нарушения, ако продължава така, съвсем скоро ще получи жълт картон. Игра с ръка, отбелязва арбитъра на далечната страна Павлин Михайлов. Нарушение. Ето го и последния съдийски сигнал за първото полувреме. Левски Локомотив Пловдив се оттеглят на почивката при резултат 1-0. Румейн Ели вкара гола в 33-та минута след изпълнение на ъгъл удар. Сериозно превъзходство на Левски, но без кой знае какви възможности за отбелязване на гол. Локомотив играе доста дефанзивно при време на своята половина, но имаше отлична възможност да изравни резултата в самия край на първото полувреме, тогава когато Пламен Илиев сбърка. Но пък Маланов се подхлъзна в наказателното поле и не се възползва от златната възможност, която се откри пред него. Така, след едно по време игра Левски Локомотив Пловдив 1-0. Здравейте отново, стадион Георги Аспарухов. След кратката пауза, отборът на Левски Локомотив Пловдив отново излизат на терена за началото на второто полувреме на двубой между тях. Всъщност все още чакаме съдиите да се появят. Ето ги и тях. През паузата започна да вали. Но пък не е много силно, така че това няма сигурно да затрудни играчите и на двата отбора. След едно по време игра, сериозно предимство на Левски и един гол аванс, дел на Румейн Ели. След изпълнение на гол удар, Локомотив Пловдив имаше
добра възможност да изравни резултата в самия край на първото по време, когато Пламен Илиев сбърка при една върната топка към него, но Станислав Маламов се подхлъзна в наказателното поле, когато бе останал сам срещу вратата и не се умя да отправи удар, който иначе ще означава изравняване на резултата. Със сигурност обаче Стефан Генов няма да остане доволен от това, което показаха неговите футболисти, защото Локомотив изглеждаше много беззъбов нападение и някакси твърде пасивен. Задоволяваха се единствено чернобелите да спират атаките на Левски без на своя ред да опитват да нападат. През първото по време сините са с сериозен контрол върху топката, но и те без кой знае какви положения нямаше, поне според мен, достатъчно скорост и достатъчно острота в атаките на домакините. Но пък и разбира се, има обяснение за това. Трябваше да играят те също трудно играчи на Локомотив Пловдив. Сега, ако Локомотив се отвори през второто полувреме, матчът може да стане и по-интересен. А и Левски, разбира се, да има повече положение, за да увеличи аванса си. Мюлдър. Ангелов пресече подаването и връща назад към Димов, който, трябва да кажем, нямаше абсолютно никакви затруднения да играе като централен защитник през първото полувреме, но и той не бе притесняван, кой знае колко често. А от друга страна, при яговите удари в полза на сините, той успя да оправи два удара по посока на вратата. Базил де Карвалю опитва следващо подаване към Рамос. А Рамос извършва нарушение в атака. Тези, между другото, нарушения станаха доста и за него, и за Ангелов. И би трябвало да поизчистят малко играта си те. Мюлдър не успя да играе с топката, тъчете полза на Левски. Нуно Пинто справи се с лекота с Валерия Георгиев. Йорданов нерезвателство между него и Нуно Пинто. Липса на комуникация и свободен удар в полза на Локомотив. Златински зад топката. Той между другото също бе доста пасивен през първата част. Центриране на Златински. Ангелов изчиства. Гаджев не сумя да прати топката достатъчно далеч от наказателното време. Маламов. Гаджев на почивката е сменил своите бутони. Гаджев търси Базил де Карвалю. Няма засада. Базил де Карвалю. Жоао Силва му оказва подкрепа. Подаване за Жоао Силва. Това трябва да е 2 на 0. И е 2 на 0 за Левски. 50-та минута. Перфектна контратака за отбора на Левски. Ето че и Жоао Силва най-накрая открива своята голова сметка. За засада нямаше. Примитано от двете подавания. Много сериозна заслуга. Разбира се и на Гаджев и на Базил де Карвалю. Базил де Карвалю отигра ситуацията така, както трябва да го направи. Подаване на своя съотборник, вместо да се е по-окоми и да стреля, и съвсем логично, Левски вече има два чисти гола аванс. Жоао Силва имаше нужда от този гол, защото вече доста дълго време продължаваше тази негова серия суха. А освен всичко останало, трябва да обележим факта и че това попадение дойде след, може би, първото взаимодействие
между двамата нападатели в атаката на Левски. Със сигурност тогава, когато игра с 4-4-2, както го прави Левски, се очаква да има доста подобни действия между двамата нападатели. Но пък и ако те не са играли заедно, е трудно да се очаква, че това може да се случи още в първия матч, в който се случва. Или изпреварен, може би беше малко по-остро влизането, отколкото трябваше. Остана централния защитник на Левски на тревата и сега играта ще бъде спряна. Ели се изправи край станичната линия, временно неговото място в центъра на отбраната ще бъде заето от Станислав Ангелов. Добре би било наистина Ели да няма някакъв сериозен проблем, защото доста станаха тези контузии на защитници, най-вече на Левски от началото на сезона. И Везалов, който бе взет на място на Иво Иванов, има травма и Нуно Пинто доста дълго време се възстановяваше. Старокин също имаше своите проблеми. Кавдански, по-добре пасиран от Жоао Силва. Котев. И още едно нарушение извършено срещу футболист на Локомотив Пловдив. Валери Георгиев потърпеш този път. Началото на този кръг Локомотив Пловдив и Славия бяха отборите с най-много състезатели, които са вкарвали гол от началото на сезона по 9. Сега вече след попаденията на Ромейн Ели и Жоао Силва, Левски може да се похвали със същата цифра. Прекрасно отиграване на Йорданов, който много елегантно се измъкна от шпагата на Валери Георгиев. И отново Йорданов, този път обаче под десния фланг. Играе сам Павел и е фаулиран. Удар по посока на вратата, претенции, че има рикошет. Няма обаче такъв, но Даниел Димов игра последен стопката. Другото продължава да бъдат чудно прецизни своите центрирания футболиста на Левски. 7 точно до този момент. Подаване в наказателното поле от общо 15, близо 50%, толкова висок процент Левски не е имал от началото на сезона и още едно нарушение. Даниел Димов го извърши този път. Отбележим, че за него това е първи фаул в началото на двубоя, т.е. чудно чиста игра на полузащитника, който играе като централен бранител в този двубой. Thank you.
Рамос стигна до топката преди Георгиев, само че е пратен на кръка на другия Георгиев, на Даниел Георгиев. Той търси далеч наляво Маламов, успява Маламов да владее. Не, обаче иде премине покрай Дъсли Милдер. Няма нарушение, но пък има отлична възможност за контратака. Рано с топката. Дясно на жал сила Базил да Карвалев в центъра. Включва се и Нуно Пинто. Рано задържа момент. Търси Базил да Карвалев има засада. Но гол майстора на група. Курдов също не играе кой знае колко често стопката от началото на двобоя, но и трябва да кажем, той е доста изолиран. Диего. От началото на второто по време всъщност дори не знам дали Курдов въобще игра с топката. Бушев също не му случва кой знае колко често при това положение на нещата. Левски просто безпроблемно може да играе така до края на матча. Курдов. Между трима в синьо. Успява по някакъв начин все още да задържи топката, но това вече е тъч в полза на Локо Пловдив. Валери Георгиев принуден да върне назад. Котев, който изчисти на посоки топката напред. Илиев този път не рискува. Сигурно сте чули някои по-остри думи на почивката. Другия Илиев, треньора на Левски Илиан Илиев. Абушев не успя добре да овладее, но след това и Рамос бърка подаването. Даниел Георгиев. Диего е вляво, още по-вляво е Маламов. Добре разиграха тук гостите. Диего в наказателното поле и това е гол в полза на Локомотив. Съм много сигурен дали не беше и автогол. Не, може би Курдов все пак успя да протегне крак и да върне Локомотив поле в двобоя. 2-1 става резултата. Заспаха футболиста Левски в тази ситуация. Всичко започва от грешното изнасяне на топката на Рамос. Подаването на Даниел Георгиев наляво. Диего влезе, центрира Ели. Отклони подаването, само че Курдов бе на точното място в правилния момент и реализира за 2-1. И така Локомотив се връща в двубоя. Трябва сигурно сега е повторението на тази ситуация да се види кой игра последен с топката, дали Курдов или Нуно Пинто. Така иначе обаче е факта, че от гледна точка на Локомотив най-важното се случи е именно гол на вратата на Левски. Да кажем, че не са много отборите, които успяха да стигнат до гол сега през сезона на стадион Георгия Спарухов, само Ботев и Литекс, ето че сега и Локомотив прави същото. И Ботев и Литекс обаче загубиха. Ботев с 1-3, Литък с 1-2. Диего. Много центриран на Маламов. Димов чисти и не особено ориентирано. След това и Милдер сбърка. Крайна сметка Ангелов сложи край на хаоса в наказателното поле. Жоао Силва успя да открадне топката. Рамос. Базил да Карвалев в засада, затова и Рамос не му подава. Играе сам, тук е фаулиране, трябва да има жълт картон, това е сигурно. Такъв веднага е показан от съдията Пламен Георгиев.
жълт картон за Кавдански, което означава, че в тази ситуация през първото по време жълтия картон не е бил за Кавдански. Което означава, че просто арбитърът не е успял да го комуникира достатъчно добре. Най-вероятно жълтия картон тогава е бил за Котев, тъй като сега Кавдански бе предупреден официално. Топка в наказателното поле в ръцете на Йордан Господин. Абушев. Пинто, добра намеса на португалския защитник. След това Елис държа топката в игра. Жоао Силва тръгна. Задържана от Кавдански. Курдов. Димов е срещу него. Маламов получи топката по-назад. Маламов тръгва по фланга. Мюдер и Рамос. Двамата... Чакай да видят какво ще направи Маламов. Опит за центриране, който е блокиран от Мюдер. Тъчат обаче в полза на Локомотив. Излезе в аут. Ели. Де Карвале. Забави се малко с обработването на топката и се помни да върне назад към Ели. Йорданов, хубаво подаване, получи той от Гаджев. Йорданов. Спряне. А освен това извършва и нарушение. Полузащитникът на Левски. Подготвя се смяна в тима на сините. Марсиньо с 301 номер ще влезе в игра. Интересно е дали това ще означава, че някой от двамата нападатели ще напусне. Но Пинто едва ли ще позволи на Бушев да играе с топката, не го направи. Йорданов. Златински. Няма засада на Маламов. Мюдер обаче успява да стигне преди топката, но след това загуби равновесие. И извърши и нарушение десния защитник на Левски. Това ще бъде извършена и смяната. Такива знак се дава главния съдия. Явно обаче ще изчака цените да мине това статично положение, защото явно е, че някой измежду Базил Де Карвало и Жоао Силва ще напусне, а пък и двамата имат достатъчно физически данни, за да са в помощ тази ситуация на Пламен Илиев. Бушев. Топката е изчистена от Димов. След това опит за далечен удар. Много неточно изпълнение. Терена ще напусне Жоао Силва. Вместо него Марсиньо. Служени аплодисменти за Жоао Силва, който в този момент е отбелязал своя първи гол за клуба.
идеята на тази смяна е ясна. Би трябвало да се отвори доста свободно пространство за контратаки. Марсиньо по-техничен от Джоао Силва, което означава, че ще трябва да бъде човека, който ще организира тези контратаки. И съответно да помогне на Левски да стигне до трети гол, който да откаже Локомотив Пловдив. От идеята, че може да вземе нещо от гостуването си в София. Йорданов, прекрасно владяване, влиза в наказателното поле. Може би трябваше да вдигне глава и да види, че няма съотборник преди да центрира. Но иначе той изигра ситуацията така както трябваше. Ели за Де Карвалео, опита той игра с едно докосване, не сполучи. Йорданов, Монопинто, Гаджев, Марсиньо. Отново Монопинто, свободно пространство в ръцете на Йордан Господинов е това центриране. Илиев. Ангелов, който в тази ситуация се бе върнал дори малко по-назад, нещо като трети централен бранител. Само с това, че няма да бъде така тогава, когато Левски атакува, но кой знае, може малко повече сигурност при атаки на Локомотив няма да излиша на сините. Пламен Илиев затруднен бе от връщането назад. Но пък неговите съборници в по-предни позиции се справиха достатъчно добре и още един много неточен опит за далечен удар, този път на Кавдански. Марсиньо изпреварен от Котев. Ще кажа между другото, че с този гол около Пловдив затвърди тенденция да бележи много често в минутите, в първите 15 минути след началото на второто полувреме, но пък сега навлизаме в най-силните минути за Левски. Цели 8 попадения има в последните 20 на своите мачове сините. Което е по-важно, само един допуснат гол в тези последни 20 минути. Гаджев. Подаването е за Рамос. Там имаше обаче двама футболиста на Локомотив Пловдив, които са дружни усилия го спряха. Милдер. Играчът на Локомотив Пловдив наистина опитва да пренесат малко повече сили в предни позиции, но пък така освобождава доста пространство пред своето наказателно поле. Йорданов сега може да се възползва. Връща назад към точката на дуспата. Рамос ще стреля! И Господинов спасява. Всичко възможност бе това за Левски да вкара трети гол и да сложи точка на спора. Ударът на Рамос се озова право в ръцете на Йордан Господинов. Димов скача по-високо от Курдов. Ангелов. Марсиньо с едно докосване за Рамос. Отново подаване за Марсиньо. Опита той веднага да прехвърли топката към Милдер. Не успя. Тази атака преди малко бе първата подобна от страна на Левски.
доста дълго време не сам, с размяна на къси остри подавания. Ако бе минало и последното към Мюдър, ще се получи наистина много добре за сините. Валери Георгиев. Успя да намери Бушев, той обаче не е да се измъкне от Нуно Пинто. Нямаше никаква подкрепа Бушев в тази ситуация. Прекрасно подаване на Ликъм Гаджев. Рамос тръгва в дясно към него, насочено подаването. Рамос на наказателното поле за Базил де Карвалио. И няма гол. Още един невероятен пропуск на сините. Базил де Карвалио сам някъде на около 7 метра от гол линията вдигна топката над гредата. Иначе прекрасна бе тази атака. Всичко дойдава просто построяване на отбора на Локомотив Пловдив. Гаджев абсолютно непокрит, оставен между трима футболисти на Локомотив, които бяха на около 7-8 метра от него и го гледаха. Намери Рамос с перфектно подаване в дясно. Той върна топката към Базил де Карвалио, но сенегалецът не се умя да реализира от чиста позиция. Още едно второ поредно много добро положение за Левски да вкара трети гол. Наистина през тази втора част сините създават много повече чисти положения. И могат да се сърдат само на себе си, че авансът им е само от един гол. Господин сбърка, но Рамос и Марсино не се разбраха кой да накаже грешката му. В крайна сметка не последва удар по посока на вратата. Точно такива атаки обаче, каквито Левски прави през второто полувреме, нямаше да са никак излишни в миналия кръг, загубата във вечното дерби. Може те просто отсъстваха. Нуно Пинто. Мюдър тръгва по десния фланг, към него е насочено подаването. Успява да владее холандеца. Лошо си провежда обаче, все пак стига до топката, стреля! Цел във вратата. Прави впечатление, че играчите на Локомотив наистина се изтеглиха много напред. Някъде на 10 метра зад централната линия е последния защитник. Идеята е ясна, разбира се, повече преса, повече сили в предни позиции, само че стават изключително много свободни пространствата пред своето собствено наказателно поле и ако така продължава, е просто въпрос на време Левски да стигне до трети гол. Виждам, че Йордан Господинов накуцва. Това няма да бъде добра новина за Стефан Генов. Но пък Стефано Кунчев, английски национал. Достатъчно добър вратар, за да може да замести Господинов. Елин надскочи Бушев, след това Гаджев направи същото с Дюлгеров. Рамос Ангелов. Гаджев за Базил де Карвалио. Базил де Карвалио между двама защитници. Пада, няма обаче нарушение срещу него. Подготвя се още една смяна. Той ще бъде обаче в обора на Локомотив. Димо Атанасов, 300 км се готви да влезе сега. При това обаче атака за Левски. Ангелов наказателното поле. Опитва да прехвърли Господинов. И го направи, но цели вратата. Четвърто чисто положение пропускат сините. Дано това наистина им изиграе лоша шега в края. Смяната всъщност отбора на Локомотив ще бъде двойният. Георги Стефанов се готви да влезе в игра. Играл на 33 Димо Атанасов. На място на 4 Ангел Бушев. В игра на 88 Георги Стефанов.
Потвърждение на смените. Рангел Абушев и Станислав Муланов напуснаха. Вместо тях в игра Георги Стефанов с номер 88 и с номер 33 Димо Атанасов. Те двамата имат по разположение около четвърт час някъде, за да помогнат на Локомотив. Базил де Карвало остави топката за Рамос. Там бе и Мюлдър. Рамос опитва подаване в наказателното поле, но е блокирано то. Гаджев. Базил де Карвало на непривична позиция и може би логично сбърка той. Ели. За Мюлдър, той ще успее да овладее. Рамос тръгва и получава топката. Не съмня обаче да се измъкне той от Дюлгеров или поне такова решението на главния съдия. Аут. Тъчете в полза на сините. Мюлдър ще изпълни. Отново холандския защитник на Левски. Марсиньо успя по някакъв начин да играе с топката, не обаче да намери Базил де Карвало. Сега вече това се случи. Гаджев. Гаджев ще стреля, но няма да оцели вратата. Добрато в тази ситуация от една точка Невски беше, че сключването на Леонард Родонов по фланга разсея защитниците на Локомотив. Те не знаеха дали да го пазят него или да тръгнат към Гаджев, заради това и Гаджев толкова безпрепятствено стигна до границите на наказателно поле. Лошото вече не успя да оцели вратата, разбира се. Пинто много спокойно се справи с Валери Георгиев. Сега опитва да изведе. Няма да опита да изведе Пинто. Не точно напас обаче на полузащитника. 80-та минута започва на двубоя. 2-1 е резултата в полза на Левски. Тази преднина не е толкова сигурна. Макар че наистина Локомотив няма кой знае какви положения са в отбелязването на гол. Златински. Гаджев. Ангелов. Преследване той от Дюлгеров и загуби топката капитана на Левски. След това обаче се върна и поправи грешката си, изчиствайки центрирането отляво. Стефанов обаче отново е с топката. Дали ще я настигне? Направи го. Бе върната топката назад, но не се стигна до удар, защото беше чистен от Нуно Пинто, който след това бе и фаулиран от Валери Георгиев. Готва се втора смяна в отбора на Левски и с номер 8 Роман Прохаска ще влезе в игра.
което означава или че Рамос, или че Илиян Йорданов ще излезат. Милдер. Ели, много хубаво подаване за Гаджев. Той веднага за Йорданов. Йорданов хубаво се измъкна. Центрирането е към Базил де Карвалио. Топката обаче е изчистена от Котев. Гаджев. Все повече и повече свободно пространство получава Демир Гаджев. Марсиньо, дали ще стреля? Не. Но е фаулиран от Кавдански. Марсиньо игра за този свободен удар, но не съм сигурен, че това беше най-доброто решение. Сега ще бъде завършена и смяната. Наистина, Кристовал Рамос е човекът, който ще напусне. Както и се очакваше. Свежи сили в средата на терена за Левски до края на двубоя. Роман Прохаска също като Станислав Ангелов виси с 4 жълти картона. Трябва да кажем, че след всички тези нарушения, които Ангелов извърши през второто полувреме, през втората част той изчисти играта си. Гаджев до стената. Йорданов опита да върне към Нуно Пинто, той обаче май не очакваше това да се случи. Котев на високо, но не е достатъчно напред. Там Стефанов свали на тревата Курдов. Котев този път се справи Базил де Карвалио, след това обаче топката веднага стана владение на Левски. Йорданов. Но Пинто има някакъв проблем, затова и Йорданов изкара топката извън игра. Нова контузия за Нуно Пинто сигурно е нещото, което никой в Левски не желае. Поради тази причина и сините няма да рискуват. Орлин Старокин ще влезе в игра. Влезе заключителните 5 минути на двубоя. Това обаче ще стане след малко. След като играта отново бъде спряна. Нено Пинто се държи за лицето, не изглежда да е леко състоянието му. Може само да се надяваме, че травмата ще означава, че той няма да играе само срещу Пирин Азоки, ще е на линия за следващия кръг в А група. А междувременно Орлин Старокин влезе в игра. Прохаска създава проблеми на защитите на Локо Пловдив. А пък Ангелов извършва нарушение и сега той ще получи жълт картон за протест, но струва ми се жълт картон, който е премерен, защото неговото наказание
за натрупани жълти картони ще бъде в матча за купата срещу Пирин на Злок, където Левски би трябвало да може да се справи и без него. Това е първи жълт картон за футболист на Левски от началото на двубоя. Котов праща топката към наказателното поле, там Димов скача по-високо от Кавдански. Кавдански явно в тези ситуации до края на двубоя ще играе като нападател. Те ще ползва на Локомотив, между другото. Но пък сега арбитърът Георги Игнатов отсъжда обратен тъч. Левски изпусна своите шансове да вкара трети гол, с това да си улесни матча до края на двубоя. Сега нервно ще трябва да чака тези заключителни няколко минути. Прохаска. Прохаска опитва да надбяга Диего. Не се умява, освен това го избута. Свободен в полза на Локо Пловдив. И жълт картон за Прохаска. Това вече ми се вижда доста пресилено. Три жълти картон показани в този двубой. Три от тях за реплики към съдията. Явно е Георги Игнатов. Решил днес да бъде доста буквален в правилника. Как случва и в момента, Йордан Господин ще получи зелен картон за това, че опита да спечели 5-6 метра. Стина серия от жълти картони, които един съдя, който има по-добра комуникация с футболистите, не би трябвало да покаже. Играта е подновена. Топката излиза в тъч в полза на Левски. Димов ще остави топката за Пламен Илиев. Той веднага я праща напред към Базил де Карвало. Котов е срещу голмайстора на Левски. Прохаска. Много Базил де Карвало. Няма засада. Двама футболисти в синьо. Трима вече в наказателно поле. Базил де Карвало обаче не е футболист, който може да центрира много добре. Все пак намери Йорданов. Той опита удар от завъртане. Не е особено добро изпълнение. Трябва да признаем. Сега обаче има шанс за хубава атака за Локомотив Пловдив. Стефанов. Центрирането му бе блокирано от Димов и след това Пламен Илиев улови. Старокин. Закъсня. Там Дюгеров. Последни секунди на редовното време. 2-1 в полза на Левски. Котев надскочи доста сериозно Базил де Карвало. Старокин. Ангелов. Няма засада на де Карвало, макар че имаше претенции за такава. Наистина Левски сякаш той зад гърба на защитниците. Или извърши нарушение. Прак свободен удар в полза на Локомотив Пловдив. Така че, поне според мен, нямаше такъв. Доста театрално Георгиев се свлече на тревата. Но
пък ето как железничарите получават добра възможност да опитат да изравнат резултата вече в добавеното време. Георгиев праща топката към наказателното поле. И то точно, само че без проблеми за синята отбрана. Валери Георгиев. Не особено добро връщане. Това трябва да е непряк свободен удар. Точно така. Не знам за какво протестира Йордан Господинов. Валери Георгиев върна супер неразчетено топката назад. Марсиньо дебнеше точно за такава грешка. И в крайна сметка я получи. И ето как Левски има възможност до края на добавеното време да не излезе от наказателното поле на Локомотив. И съответно, разбира се, да спечели този мач от 10-я кръг на група. Илян Йорданов. За Базил де Карвалю. Той опитва центриране. Доста странно решение. Йордан Господинов успя по някакъв начин да продължи ръка. Тръща в полза на Левски. Още един сигнал на арбитъра. Пряк свободен удар в полза на сините. Илян Йорданов, фаулиран Валери Георгиев. Левски печели време. По това по доста добър начин. Жълт картон и за Валери Георгиев. За тази разправия, в която влезе с Гаджев. До 4 жълти картона в последните 6 минути. Ненужно. Се отсвети този двубой. Четвърта минута на добавеното време. Едва ли ще има още много, т.е. това може да е последната възможност. И гледна точка на сините е добре, че трябва пред вратата на Локомотив Пловдив. Разбира се, тъй като Левски води с 2 на 1. Гаджев е зад топката. Гаджев опитва да изненада Господинов. Не успя обаче, тъй като Господинов вече бе направил крачка напред, за да тръгне да избива центриране. Ели. Чисти в тъч. Поглежда своя часовник Георги Игнатов. Явно обаче ще остави и тази атака на Локомотив. Ето го центрирането и това е всичко. Левски спечели с 2 на 1 срещу Локомотив Пловдив. Добро 10-я кръг на А група. Сините имаха доста сериозно превъзходство през по-голямата част от двубоя. И успяха с голове на Ромейн Ели и Жоао Силва. Първи техни за клуба да стигне до аванс от 2 гола. След това Локомотив върнено попадение благодарение на Атанас Курдов и автогол на Пинто. Това ще трябва да проверим какво е записал съдията всъщност на този двубой. След това сините имаха някакво положение да стигнат до трети гол. Пропиляха ги обаче с лека ръка, за да се не може да треперят в последните минути. Не, че Локомотив имаше кой знае какви възможности да стигне до гол. Важното обаче от гледна точка на Левски е, че след загубата във вечното дерби сините спечелиха с 2 на 1 и се връщат на правилния път. А и както се очертава, Лудогорец да загуби точки в Бургас. Разликата до върха на класирането може да бъде минимална, ако въобще има такава. Това беше всичко от мен, Петър Хираков. Лека вечер и до следващия път.